Здрасти, Краси, как си? Здрасти, добре съм ти. И аз благодаря ти. Идвам при тебе с няколко въпроса относно имотите, които се отдават с туристически цели. При нас в Имоти Премиер идват все повече клиенти с запитвания за имоти, които да използват за такъв тип бизнес. На първо място, какво е важно да знаят клиентите за тези имоти и какви характеристики трябва да притежават тези имоти, за да могат да бъдат печеливш бизнес? Искам първо да ви благодаря за отделеното време и за вниманието. Да кажа няколко думи. Аз се казвам Красимир Андреев и представлявам Асоциация на наемодателите в България. Ние сме една неформална организация, която се създаде преди една година с цел точно такава да си помагат хора, които искат да развиват бизнес от краткосрочно отдаване на имоти във Варна. Да. Аз лично съм един от тези хора, които се опитват да развиват такъв бизнес и вече втора година, смея да твърдя и успешно, го развивам. Има няколко важни неща, на които трябва да отговаря един такъв имот и според мен първоначалната информация и първоначалната проверка стои в основата на всичко. Аз като човек, който обичам да съм наясно с това, което правя, преди да тръгна да правя инвестиция, която може да окаже влияние, нали, върху семейния ми бюджет и бъдещето на семейството ми като цяло, бях решил да направя едно много добро проучване, един много добър анализ на пазара, за да можем, нали, да изберем наистина имот, който да е успешен в краткосрочно отдаване под наем. Интернет и като цяло пространството около нас с много агенции за недвижими имоти, както знаеш, ще се лансират различна информация, тези, теории, но аз като човек, който иска да пипне, да види как се случват нещата, исках аз да проуча и аз да проверя и да си докажа, че наистина си заслужава да се инвестира в такъв имот. Част от информацията, която бях използвал за моите проучвания, има в интернет. Airbnb, тази платформа, която е световна, има едно нейно подразделение, което се казва AirDNA. В AirDNA, това е ДНК-то на Airbnb, където Airbnb синтезира цялата информация за отдаването на имоти под наем. Моят съвет към всички, които искат да навлизат в този бизнес, ако имат имот вече в момента или искат да купуват имот в определен район, нека да влязат в тази платформа, прави се една регистрация и там можеш в реално време да провериш с история назад за определен период от време, определен район, определен имот, колко е бил успешен. Като статистика, как са... Като статистика, точно. Като статистика, как се е отдавал, на каква цена се е отдавал. И по този начин ти можеш да си направиш един предварителен анализ. Ние пътуваме с съпругата ми доста в чужбина и в България. И като цяло винаги питам хората, с които се срещам, вие как търсите имот, къде отсядате, защо отсядате в апартамент, защо отсядате в хотел, каква е причината за това. Другото, което ми беше важно на мен, взех статистика от Асоциацията на хотелите и ресторантьорите. Те всяка година дават статистика за дадения град, за кой е най-успешният хотел, кой е хотел с най-много нощувки, кой е най-заетен, по определени критерии. Там нещата са доста точни и ясни, защото до миналата година в България нямаше някаква асоциация или организация, която да може да даде точен анализ или оценка за апартаменти, които се отдават под наем. Както знаеш, някои от хората са в сивия сектор, някои ги отдават нелегално, други още стоят по спирките с табели. С картончетата. Да, има ги такива, но според мен бизнесът вече се променя и то към добро. Така че се възползвах от информацията, която има официално в публичното пространство, за да мога аз да си направя един анализ, като търся апартамент, къде да бъде позициониран, за да бъде успешен. Във Варна се оказа, че хотела с най-много нощувки беше хотел Модус, 37% годишна заетост. Аз проучих хотел Модус, нали, бил съм няколко пъти там на събития, видях какво предлагат, на какви цени. Следващия хотел, който беше хотел Панорама, който е в близост пак по този крайбрежен булевард, стига и до него. Там направих абсолютно същия анализ и центъра на града, откъдето тръгнахме в Севастопол и се получи нещо като един триъгълник, който аз го наричам триъгълника на отдаване на апартаменти под наем. Като не трябва да изтърваме и централната част, Валентина, операта също има доста успешни имоти. След като позиционирах 10 апартамента в този триъгълник и в централната част на града, аз осъзнах, че трябва да търсим имот, който да бъде някъде в тази част на града, за да бъдем успешни. Видях на какви цени се дават, направих средна оценка и анализ за цени
на които аз може би ще отдавам нощувките, ако имам имот в този район. И на база на това търсих имот, който да отговаря на критериите за отдаване под наем. То е много важно. Предварителната информация, затова съветвам всички ваши клиенти и наши на асоциацията, преди да направят каквото и да е, информацията има. Просто трябва да седнеш и да си направиш един независим анализ. Тук не трябва да се изхожда импулсивно, излязъл някой апартамент на далавера и ти да бързаш да купуваш и след това да се чудиш какво да го правиш. Да, ще го купят. Така е общо взето в България. Винаги сме свикнали, че има някаква далавера, нещо, някой бърза. Да. Ако решиш да правиш бизнес в отдаването на краткосрочни апартаменти по наем и нощувки, трябва според мен да се направи много хубава преценка и анализ на база на силите и бюджета, който имаш, за да бъдеш успешен. Да, това е важно наистина. Другото нещо, което исках да те питам е, защото последните месеци много променяха законната рамка, която регламентира сектора. И даже, примерно за мен не е ясно в момента сега последно какви действия трябва да предприемат наемодателите да са изрядни. И още нещо само да вметна, при мен като идват клиенти, много често ми се случва клиентите да ми кажат, ни данъци се плащат огромни там. Хората си мислят, че огромни данъци се плащат. Всъщност, как е? Сега, това също е много важно, защото, пак казвам, много хора вземат импулсивни решения. В бизнеса не може да действаш импулсивно. В бизнеса всичко трябва да е точно, ясно и предварително ти да знаеш на какво трябва да отговаряш, какви данъци трябва да плащаш и в крайна сметка какво ще остане за теб като печалба. Преди да започнем каквото и да правим, аз и мои колеги, които влизаха в бизнеса преди години, първото реално нещо беше да отидеш в община Варна, да посетиш и НАП, за да видиш какво е законодателството. Ние миналата година направихме един бизнес форум, как да превърнеш имота си в успешен бизнес. Ще поговоря малко по-късно и за него да разкажа какво беше концепцията. Там бяхме решили точно това. Да поканим хора от институциите, защото повечето хора също ги е страх и да питат. Да, те не са питали. И се притеснява, че като ни пита, едва ли не, някой ще го потърси или ще го накаже, или ще има глоба. Не е правилно това. Трябва да се пита, трябва да се иска информация, за да може, ако ти не успяваш да отговориш на някои от тези критерии, по-хубаво да се оттеглиш или да минеш в дългосрочното отдаване. Да, където пак има интерес, вече зависимо там сметките са други и изглежда по друг начин самия бизнес план. Първото най-важно нещо е, като реши да правите такова нещо, ето ние затова създадохме и асоциацията. Ако някой има въпроси, каквито и да са свързани с краткосрочно отдаване на нощувки, нека да под видеото ще сложа линк, където може да се отвори. Който винаги сме отворени. Ти знаеш много добре, ние си комуникираме с вашата фирма, работим постоянно в сътрудничество, така че трябва да има информация предварителна. Законодателството в момента е малко в една динамика, ако мога така да го нарека, но според мен вървят към добре нещата. Ще кажа защо. До миналата година имаше категоризация. Категоризация вече няма. Категоризацията беше един сериозен проблем за имотите под наем, който ги регулираше, но ги и ограничаваше. Защото за да вземеш категоризация, ти трябва да имаш съгласие на 51% от етажната собственост, което в някои апартаменти ставаше невъзможно и много от хората бяха решили да не го правят това нещо или да минат в сивия сектор или се откажат да го дават по този начин. Сега в момента категоризацията отпадна, има регистрация. В момента се подготвя една наредба от Министерски съвет, която и ние участваме в написването на наредбата. Ние през това време, през което текат всички тези дебати за законодателството, активно участваме с наши приятели и съмишленици от София, още няколко фирми, без една неправителствена организация, която обединява стартъпи, за да можем да участваме в написването и да знаем какво става с законодателството и как адекватно. Защото според мен, за да играеш една игра, ти трябва да знаеш правилата на играта. Ако не ги знаеш тези правила, ти оставаш в едно положение, където винаги си уязвим. А в инвестиция от порядък, ще говорим после и за цифри, в такъв порядък, според мен, тук не трябва да има неясни неща, не трябва да има изненади, трябва да си наясно точно какво правиш и как го правиш. Незнанието може да струва много пари. Абсолютно. Много пари, глоби, недоволни съседи, недоволни гости, защото може някои съседи да създадат проблеми на гостите, които са отседнали, които после ти води и лош рейтинг на апартамента. Така, създадохме асоциацията, свързахме с всички институции. В момента се легитимираме пред всички тях, че ние сме лицето на отдаването на краткосрочни имоти под наем, за да може, ако има нещо ново, ние да сме първите, които го научават. Постоянно сме активна страна и задаваме въпроси към тях за всичко, което ни интересува, за да може да отговорим адекватно на хората, които питат нас.
В момента са приеха няколко неща, както казах, категоризацията отпадна, има регистрация. Регистрацията може би до края на март, началото на април ще бъде ясно точно под каква форма ще бъде осъществявана. Има патентен данък, който се плаща на стая. Той е на годишна база? Той е на годишна база, 250 лева, което е нещо, което според мен доста ще улесни бизнеса, защото повечето хора, които развиват този бизнес, това е като, как да кажа, втори доход. Както сам аз имам професионално развитие в някаква сфера и съм решил, защото в момента кредитите са много достъпна цена и със съпругата ми имаме възможност да изтеглим кредит и да инвестираме в такъв имот. По този начин аз се осигурявам на друго място. И плащам си патентния данък и ангажимента ми общо взето е приключил. Да. Така че от тук нататък отварят се възможности вече в зависимост от това какво, как и как ще се развият нещата. Сега сме пуснали запитване към НАП, за да видим дали това ще бъде единственото, което трябва да се плаща, какви други данъци може да възникнат от това, осигуровки, което е много важно. Но мисля, че до месец някъде ще се отговори на всички тези въпроси и ако ти си решил сериозно да го правиш този бизнес, моят съвет е да се консултира с счетоводител, който е в час с тези неща, с отдаването на имоти под наем. Ако нямате такъв, може да се свържете с нас, аз да ви предложа. Значи с юристи, които да решите как да го менажирате този апартамент, дали като физическо лице, дали като юридическо лице, защото в един момент като юридическо лице фирма, която с дейност отдаване на имоти под наем, там реално отпада и патента и в един момент ти осъществяваш бизнес. Има възможности за оптимизация. Да, в момента обсъждаме с членове на асоциацията дали да ни се регистрира фирма, която да менажира такива имоти, всички членове. Имотите на членовете. Да, точно това беше идеята. В момента разработваме и други концепции, алтернативи, за да може да си помагаме. Направили сме така един кръг от фирми. Тази дума в България не е много популярна и не е много хубава, но според мен точно това направихме. Това са фирми, които дават различни услуги на членове на асоциацията. Имоти Премиер е също в тези фирми. Да, това нещо ще бъде рекламирано на нашите членове и на сайта, за да може хората, които искат наистина да навлизат в този бизнес, да ползват най-добрата услуга на пазара и да ползват отстъпки от тези услуги. Дали ще бъде за консумативи, дали ще бъде за почистващи препарати, за интернет, за видеонаблюдение, за системи за Тоест работите към това клиентите, членовете на асоциацията да получават един пакет от услуги, който обхваща всичко необходимо. Това беше идеята, като започвам, за отдаването. Защото аз като едно обикновено физическо лице, си сам. Нямаш време, да Първо, търсиш време. За видеонаблюдение. Второ, ти си сам. Ти не мога да ползваш услуги. Отивам във фирмата и им казвам, аз съм Красимир Андреев. Имам един апартамент. Никой няма да тръгне да ми прави услуги, да ми прави отстъпки или да ми дава някакви допълнителни опции или бонуси. Мащаба е малък. Това беше и първоначалната идея. Събрахме се 10 души, които се занимават с отдаване на имоти под наем и решихме взаимно да си помагаме. Аз в момента съм заед, имам клиенти, аз ти ги прехвърлям на теб. По този начин се получава едно общество. Аз имам проблем с кърпи, не мога нещо да намеря качествени кърпи. Имам и доставчик от Румъния, с който работя. Аз ги свързвам, защото другата ми дейност е така, че се срещам с много хора и фирми, имам контакти, не само аз и другите са така. И по този начин се получи наистина една добра организация и едно общество от хора, които споделят идеи, бизнес, за да може да се развива цялата наша дейност напред. Добре, ти спомена за Airbnb и Booking. Всъщност това са основни портала, които за на такъв тип имоти. Има и други, споделени групи във Facebook и така нататък. Може би защото има и зрители, които са давалите каква е разлика между тези два портала? Сега ще обясня. Според мен сериозно трябва да се подходи, ако решите да отдавате под наем за Airbnb и за Booking. Има и други подобни платформи, но Airbnb и Booking са най-големите. И ако нямате много време и вие ще си менажирате имота и вие ще се занимавате с него, за мен е важно да се насочите към тези две платформи. Основно. Двете платформи, както са еднакви, така са и много различни. Заради това аз съветвам нашите членове и хората, които те първо ще навлизат, да седнат и малко да прочетат или да им дадем информация какво точно трябва да направят, как да го направят, защото има някои тънкости, които оказват много голямо влияние. Не да качиш снимки от телефона в Airbnb и в Booking и да кажеш, ми не върви имота. Няма как да стане.
Ние сме си изключили договор с професионален фотограф, който е фрилансър към Booking, който ако има желание наш член, нали, той го заявява, момчето отива, снима апартамента с професионални снимки, за да изглежда наистина както трябва. Другото, което е много важно, трябва постоянна работа върху профилите и в Airbnb. Следят. Не само да се следят, трябва да се актуализират, да се качват снимки, да се качват текстове. Другото, което беше важно, като започнем в началото, това ми беше като фикс идея, нали, пак се връщам на там, че като правиш нещо, трябва да знаеш как го правиш. Обаче, за да знаеш как го правиш, трябва да имаш хората да ти обяснят от самата платформа, от Airbnb, от Booking, какво точно е важно за тях. На нашия бизнес форум бяхме поканили акаунт менеджер на Booking, който отговаря за България, за Северна Македония. Час и половина момчето говори за платформата, на къде ще се развива, на какво трябва да се обърне внимание, как може да имаме повече гледания, как може да имаме повече резервации, което за мен е много важно от това цялото нещо. Нали, за да можеш, ти като имаш информацията как работи самата платформа, вече ти се наместваш и така си настройваш. Успяваш да се позиционираш правилно. Точно така. Успяваш да се позиционираш правилно, успяваш да позиционираш правилно цената, която искаш да вземеш, защото... Да е адекватна на това, което се предлага. Много хора качват обявата, качват една цена, която те са си намислили. Да, и приключва. И повече ни пипа и казва няма. Идва и казва, абе няма. Викам, дай да видим профил, отваряме и почваме да гледаме. Ама тя цената в много важно Варна и Черноморието като цяло, ти ще кажеш също, може би за този бизнес, че тук има сезонност. Тя е много ясно очертана тази сезонност. Който не е готов да се сблъска с сезонността, значи по-хубаво да не влиза в този бизнес. Сезонността какво означава? Това означава една работа с цените, постоянно, нали, с промоции, оферти. Това означава ти като си в силен сезон не да се радваш и да пляскаш, ами да мислиш 6 месеца напред какво ще правиш. Как ще ги платиш, защото хората планират напред. Аз, например, в момента голяма част от нашите членове са продали по-голяма част от лятото, още от декември, от януари, дори от миналата година. От сега за следващото лято може би. Трябва да се отварят календарите една година напред. Да. Има много тънкости, които човек трябва да обърне внимание на тях, за да може, за да е успешен. Пак казвам, описания, снимки на самия имот, всичко трябва да е реално, едно към едно, защото човека ще дойде ти да си изманипулирал нещо, да не е както трябва, той като дойде, като го види, повече няма да се върне. Нали, тук е важно при нас и клиентите, които се връщат. Общо взето се опитваме и с тях да работим, после ще стане малко по-късно въпроси за това. Така че трябва да се внимава за сезонността. Сезонността трябва да се планира в отчета, който правиш. Аз съм направил, ние даваме тази таблица на всички наши членове, който има желание, който не си е направил. Тя е на таблица в Excel, елементарна, приходи, разходи, залагаш, цени, всеки месец, всяка седмица пишеш и в края на месеца теглиш чертата и гледаш. Какво е станало? Така имаш история една година, 2 години назад, имаме членове 5-6 години назад. Ние знаем цените, как са движили, на какви цени той е давал и как ги е давал. И по този начин ти правиш вече анализ и правиш стратегия за бъдещето, върши как ще го развиваш имота. Колкото разбрах, един от имотите, които отдаваш е свободен сега. Да, един от имотите, който отдаваме е свободен, така че ще се радвам да ви го покажа, защото той е направен с концепцията Airbnb Booking. Значи той е направен, много важно нещо беше, аз като тръгвахме да го правим всичкото това нещо и другите членове, има много хубави имоти във Варна, които са направени наистина както трябва и са успешни. Трябва да е концепция за отдаване под наем краткосрочно. Трябва да е свързан с града, в който се намираш. Трябва да е направен с удобства за хората, които ще дойдат. Нали, трябва да има информация достатъчно вътре за тези хора, които ще търсят някакви забавления или нещо друго. Трябва да има и аз говорих на тази презентация, която бяхме организирали. За мен нашите имоти са като една търговска площ. Тази търговска площ трябва да се използва, за да можеш и допълнителни доходи да изкарваш от това, което предлагаш. Договорили сме за членове на асоциацията няколко неща, които са много интересни. Варна карта, тези карти, които са за музеи и за това, всички наши членове сключват договор с който иска с тази фирма и при всяка продадена карта в апартамента ти получаваш 15% от стойността по банковата си сметка. Допълнително. Това ти нямаш ангажимент, просто си сложил една брошура в апартамента си. И други подобни услуги, защото тази търговска площ трябва да се използва. Да. То си е стоката, която предлагаш, трябва да е менеджерът. Споделени пътувания за забележителности около Варна, гост-готвачи може да си поканиш и други такива неща сме подбрали като алтернатива, за да може първо гостите да се забавляват и да прекарват хубаво времето си тук и да се върнат пак.
И второ, ти като собственик на имота да печелиш от нещо допълнително, защото ти имаш допълнително разходи за почистване, за консумативи и от 2-3 такива неща, които ти можеш да позиционираш, ти можеш да си избиеш разходите и да ти остава един чист доход, който вече ако имота си е твой наследствен, да ти е чиста печалба. Пасивни приходи, които идват допълнително. Точно така, като нали, пак казвам, много хора не са го разглеждали до сега по този начин, затова ние се опитваме малко да променим и гледната точка като цяло. А след малко ще отидем да видим имота. Имота се намира в историческата част на града, близо до римските терми, близо до центъра, близо и до морето. Супер. Както казах пак, това е една концепция, която аз поддържам и имам и много имоти от асоциацията, които са в тази част на града, които са успешни. И мисля, че във Варна, ако искаш да си успешен и да даваш краткосрочен имот под наем, трябва да се насочиш точно. Добре, да вървим, тогава да го видим. Да, благодаря. Okay.